Здравейте, деца! Сега ще прочетем тази книжка за думичките. Тя е за най-малките. Аз обичам думите. Аз обичам животните. Зебра, слон, тупик, муха, боболечка, овца, лисица, патица, прасе, жираф, папагал, куче, тигър, пеперуда, змия, жаба, кон, фламинго, магаре. Аз обичам играчките. Количка, купчета, моливи, мече, топка, барабан, птиченце, корона, джип, боички, рингчета, патенце, влакче, въртележка, кофичка с лопатка. Аз обичам храната. Диня, хамбургер, сладолед, хлебче, череша, портокал, спагети, круша, ябълка, корабийка, праскова, банан, ягода, сандвич, близалка, макарони. Аз обичам дома си. Часовник, купа, чашка с накрайник, чукче, щипка, кучешка купа, лампа, детска количка, свещник, ключове, лаптоп, телефон, възглавница, кошница за пикник, прежда и тиган. Аз обичам цветовете. Зелена ябълка, зелено грозде, зелено листо, розово прасе, розова морска звезда, розово цвете, жълт слънчоглед, жълта лопатка, жълто патенце, червена четка, червен чадър, червена лопата, червен сок, оранжеви бомбони, оранжев портокал, синьо цвете, син балон, синя ножичка и синя четка за зъби. Аз обичам превозните средства. Велосипед, кола, багер, валяк, автобус, балон, фадрома, самолет, триколка, хеликоптер, влак, кораб и камион. Аз обичам тялото си. Гръб, навеждам се, седя, прикляквам, смея се, скачам, усмихвам се, бягам, танцувам, плезя се, стоя, клякам, стоя на пръсти, протягам се. Това сега са частите на тялото. Глава, ухо, нос, рамо, лакът, корем, пръст, коляно, стъпало, крак, ръка, врат, брадичка, око и уста. Аз обичам света. Животни, играчки, храна, дом, цветове, превозни средства, тяло. И свършихме. Довиждане, мили деца! Това беше нашето образователно клипче за нашата книжка за думи.